Златото винаги е символ на стабилност, стойност и доверие. От 2021 година Trust Gold издига покупката на злато на ново ниво. Злато с отстъпка. Само в Trust Gold International. Концепцията е проста, ясна и уникална. Клиентите купуват физически кюлчета финно злато, избират срока на доставка и така получават конкретни предимства. Предлагат се 3 различни срока на доставка. Първа възможност – кюлчета финно злато с отстъпка и незабавна доставка. При нея клиентите получават директно намаление от 8% върху покупната цена. Така плащат с 8% по-малко от текущата дневна цена на Trust Gold. Поръчените кюлчета финно злато се изпращат в рамките на 9 седмици. Втора възможност – кюлчета финно злато с отстъпка и доставка след 12 месеца. При нея клиентите избират доставка след 12 месеца и получават месечна отстъпка от 3%. Така покупната им цена намалява с 3% всеки месец. След 12 месеца получават поръчените кюлчета финно злато. Трета възможност – кюлчета финно злато с отстъпка и доставка след 24 месеца. При нея клиентите избират доставка след 24 месеца и получават месечна отстъпка от 4%. Така покупната им цена намалява с 4% всеки месец. След 24 месеца получават поръчените кюлчета финно злато. Но как Trust Gold прави това възможно? Отговорът се крие в начина, по който се произвежда златото. Trust Gold и силните му партньори работят директно с физическо злато. Тъй като златото се произвежда при изключително ефективни условия, възниква значителна разлика между производствените разходи и пазарната стойност. Тази разлика е ключът. Тя позволява на Trust Gold да създава допълнителна стойност при всяка покупка на злато и да я споделя директно с клиентите си. Така се ражда най-модерният начин за покупка на злато. Злато при изключително изгодни условия, възможно поскъпване на златото и максимална гъвкавост. Всичко се управлява през личния дигитален бек-офис. Клиентите избират желания грамаж, определят срока на доставка, ползват свързаните предимства и следят поръчки, отстъпки и детайли на едно централно място. Преди изпращането на поръчените кюлчета, клиентите могат и да предложат своето финно злато на Trust Gold за изкупуване по текущата дневна цена. От 2021 година Trust Gold расте успешно. Над 50 000 клиенти вече залагат на злато с отстъпка. Trust Gold International. Злато с отстъпка. Само в Trust